километра от дистанцията. Слитко, страна номер 26-25, да, най-накрая дойде този финал, Александър Недялков. Всички са участници в 21 км от дистанция. Между другото, 2 часа и 4 минути вече бягат най-дългата дистанция. Сега да видим кой посрещаме на финала. Това е Мануил Найденов. И поздравление за следващия участник, Диан Пантелеев. Той е на 12 км от дистанция. За колесовете да посрещате и номер 23-06 с изключителен сапорт. Браво, финал! И за Радослав Филипов. Почти да се стигнат, важното е обаче, че финишират. Това са Щеро Щеров и Веселин Иванов по 21 км дистанция. Поздравление за тях!